Прякото ни предаване от гран-при турнира по художествена гимнастика МТО. Елизабет Паисиева в финала на въже. Плахо започна Елизабет Паисиева днешната програма, но съм убедена, че с течение на състезанието тя ще успее да се концентрира. Вчера Елизабет завърши шеста в многобоя, който беше и квалификация за днешните финали. Игра много убедително на всички уреди, с изключение на топката. Направи две много груби грешки на топка Елизабет Паисиева. Но дори и на този уред успя да попадне в финала. За втора година България е домакин на турнир по художествена гимнастика от веригата Гран-при. А това означава няколко неща. Сериозен награден фонд, 18 000 евро. Сума, която притегля като с магнит елита в комерциализирания съвсем в духа на нашето време спорт. Така съвсем естествено, за универсиада, пред българска публика се изявява световната шампионка за 99-та година и три пъти европейска шампионка Алина Кабаева от Русия, световната шампионка за 2001-та Тамара Ерофеева и нашата Симона Пейчева, сребърна медалистка от шампионата на планетата миналата година в Мадрид с три златни медала в шампионатите на уредите миналата година. Днес в финала на въже с първи стартов номер беше Алмодена Сито Садо от Испания, която получи оценка 23-625.